Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща. Скъпи приятели, Иван Георгиев пита какво можем да очакваме от Дани Рикардо през новия сезон с екипа на Рено. Значи, трудно е да прогнозираме с абсолютна точност какъв ще е резултата на Рено като цяло, на Дани в частност. Онова, което си мисля, че в най-голяма степен би го зарадвал и него, и почитателите му, и хората, които обичат френската компания, нейните спортни екипи в Формула 1, е една стъпка напред, и то сериозна стъпка напред, която може би се очаква да бъде направена в представянето им през 2019 година. Даниел е доказал, че има много добра бързина, че има страхотен поглед върху състезанията, както и самия него вече бив шеф Кристиан Хорнер описа като най-добрия пилот при изпреварванията в съвременната Формула 1. Има вече натрупан опит, може да оцени всяка една ситуация. При всички случаи неговото присъствие ще изтегли отбора на Рено нагоре, защото той действително е вкусил и от вкуса на победите, и от това да се бори за pole position в конкретни състезания. И самото му присъствие, самата аура, която има около него, тази широка усмивка, която озарява целият бокс, целият падок, със сигурност ще помогне на отбора на Рено да постигне по-добър резултат. Чисто технически французите също са готови, съобщават за много сериозни подобрения в задвижващата си система, и това би трябвало да даде още по-добра база в представянето им. Вече би трябвало шасито също да е една-две стъпки по-нагоре в представянето от това, което имаха досега, защото започнаха отдалече, започнаха от един автомобил, от една организация, която бяха далеч от нивото на най-добрите. Тъй че качване нагоре. Въпросът е дали ще бъде достатъчна тази стъпка, която, честно казвам, аз лично също очаквам да направят и Даниел, и Нико Хюлкенберг, и целият отбор на Рено през новата година. Но дали тази стъпка, този скок ще бъде достатъчно голям, за да настигнат водещите три отбора, много трудно може да се прогнозира, защото естествено също много зависи от представянето на Honda и Red Bull, и естествено Ferrari и Mercedes като абсолютни лидери, които започват цялата си подготовка, цялото си развитие за новия шампионат от едно много по-предно място в развитието изобщо на цялата техника. Какви ще са разликите, предстои да видим. Мисля, че в края на миналата година съвсем конкретно бяхме написали стойностите на изоставане на Рено спрямо водещите отбори и целта, която те имат като време, примерно да докарат дистанцията между своето представяне и това на лидерите в квалификациите до половин секунда или нещо подобно. Ако наистина тези цели бъдат изпълнени, ще стане интересно. Най-малко ще се борят за подиуми, ще в определени обстоятелства, вероятно и за победи в състезания, но е трудно да се прогнозира, че пък ще бъде направен толкова голям скок, с който да изпреварят лидерите. По принцип, Рено винаги в своето участие във Формула 1, разказвали сме ви за него, даже специална книжка правихме миналата година, винаги са достигали до целта точно след изграждането на една много хубаво, много ясно разписана програма, 5 години, и стигат до върха, като общо взето в четвъртата от тях започват победите. Така че да видим какво ще бъде представянето на Даниел и на Рено през тази година. Подробно в последния брой за миналата година ви разказахме това, което самия той описа като преживяване, като избор, който е направил, пътувайки за Лос-Анджелис в самолета, да премине към френския екип от позицията в Red Bull, която беше гарантирана, но към която той имаше определени, как да кажа, усещания за дискомфорт в работата с Макс, който пък и лично според мен в скоростта в една обиколка започна все повече
да проявява таланта си и да просто да е по-бърз. Тъй, че ще видим. Интересен въпрос, интересно ще бъде да следим представянето им през тази година. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.